Казвам се Димитър Джепков и съм треньор в местния хандбален клуб Спортист Кремиковци 2018 година. Клубът бе основан преди една година и три дни. На 2 октомври имахме удоволствието да отпразнуваме първия си рожден ден. За изминалата година в клуба вече членуват и активно спортуват над 50 деца от различни възрасти, родени през 2011 година до родени през 2008 година. За изминалата година отборът постигна изключителни успехи, като нашия клуб развива и двете направления, и мъжки хандбал, и женски. Момичетата успяха да достигнат до 5-то място на държавни финали, като това беше изключителен резултат и получиха признание от хандбалната гилдия в цяла България. Момчетата стигнаха до 6-то място, изключителен резултат отново и за тях. И децата се запазиха, бих казал, след тези приятни емоции, които изживяха миналата година на държавните финали. Тази година всички от тях продължават да спортуват в нашия клуб и привлякохме още желаящи деца. Клубът има за цел да развива спорта в общината, има за цел да стане водещ спортен клуб, има за цел да изгражда, да развива едни здрави млади хора, хора, които да опознаят света извън компютрите, извън затворените помещения, в които по принцип са свикнали в днешно време да прекарват огромна част от времето си. Клубът в момента изпитва сериозни затруднения от финансова гледна точка. Това не е чуждо за никой, който се е захванал да развива спорт. Имаме в лицето на родителите, на лични приятели, в лицето на общината, район Кремиковци, имаме сериозна подкрепа. Продължаваме да търсиме спонсори и добродетели, които да помагат на детско-юношеската школа на Спортист Кремиковци. Те няма да дадат своите средства на празно. Всички тези деца оценяват всяка една помощ. В момента залата е в не много добро състояние, да, ако мога така да се изразя. Настилката има нужда от ремонт. Съблекалните имат нужда да се ремонтират. Нямаме топла вода, а децата растат със всеки изминал ден. Потребностите им нарастват. Спорта възпитава не само да си спортист, той възпитава на морално-волеви качества, хигиенни навици, оздравителни процедури, и затова имаме нужда от добра база, имаме нужда от спешен ремонт на съблекалните и залата.